То така не може да го ирисуваме. То отива с... окей. Nevermind, неговия лук не ни трябва. Има друга кола. Окей. Рам сам сам сам, рам сам сам, о, голи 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 голи, рам сам сам, рам сам. Себастиан, и ти нямаш никакъв джан. Как не можеш? Съргити ти говоря. Не мисля, това Адам ли е? Не. Този Алим се опитва да ме адне от Инстаграм. 2 пъти вече му рететисах изтека и още пробва. И още ми изпраща. Добре да човек толкова ли може да е нахален да не разбере от Fire? Той иска да се видим и да му кажа на лицето, че не искам да го адна ли? Кое бе? Да, има дропец. Той има доста дропеца и доста коли. Долу има къщи. Ако не са горе, ще са долу. Извън Алана. То скоро бензина ще ни свърши, ама. Аз знам да има ли бензин този килим. Тези къщи ще са тогава. То има къщи пред сам. О, голи, рам сам. Да, тук са. Сега с молотов. Да, тук са. И не са ботовци, между другото. Ние ставаме бот. Оля, Аланда ще галба, what the fuck? Отвори килима. Хайде, дигай. Öldük alana gibi. Ne? То аз няма да öldürdüysem себесini alana да. Давай надолу сега, тук сейф. Представяш ли зад нас да излезе някакъв вилан? İkimizin de canı sıfır между другото. Как се дълга geçtiyse че е бот, Адам се çıktı професионал. Ще дойдеш ли? То беше на някакво дърво, най-вероятно. Не съм горе. Хайде, долу е. Nevermind, не слагах. Нямаше ли 4-ма? Ама преди малко пишеш, че